си го... Сякаш беше вчера. Защото беше. Беше сутринта на 10 септември. Помня го, защото този ден не бях на работа. Беше най-обикновен почивен ден. Отивам в кухнята, за да си направя моята любима закуска – тост. Не подозирах каква трагедия беше на път да се сбъдне. Беше 9:30 сутринта. Тогава за последно видях своят сандвич на масата. Всичко стана за около 2 минути. Докато отида до кухнята да си направя сандвича и мина през тоалетната, в рамките на тези 2 минути някой ми изяде сандвича. По това време на деня в апартамента ми бяхме само аз и брат ми. Макар че той отрича да е направил това ужасно престъпление. Защото нека си го кажем както си е. Това е престъпление. Защо ми е да направя нещо подобно? Ако искам сандвич, ще отида и ще си направя. Това бе един от най-трудните моменти в живота ми. Но слава Богу, не трябваше да преминавам през него сам. Да, аз се казвам Джон Смит и съм пенсиониран детектив. Нает съм да разследвам това ужасно престъпление и ще го разследвам до самия му край. Аз съм всъщност съсед на потърпевшия и се събудих от ужасни крясъци. Реших да дойда и да проверя дали всичко е наред, защото нещата не звучаха добре. Влезнах в къщата и на момента бях: какво по дяволите се случва тука? Аз още не вярвам какво ми се случи. Да отида в кухнята и да ми липсва тоста. Вече имаме заподозрян. Имаме и събрани доказателства. Въпрос на време е да повдигнем обвинения. Не мога да повярвам как някой е способен да направи нещо подобно. Просто не мога. Търся само справедливост. Той много добре знае какво значи за мен този сандвич. Цялата тая ситуация е просто абсурдна. Няма просто да седя тук и да ви лъжа. Предстои тежко разследване. Но аз ще намеря виновника. Върху него ще се стовари цялата сила на българското правосъдие.